Хора, днес ще играем на криеница с един мой приятел на име Митко. В момента той е в тоалетната. Ще го изчакаме и тогава вече играта ще започне. Нека да ви покажа и терена, в който ще се крием. Може да го разгледаме пък докато търсим. Така, тук тъмница, тук още тъмно. Просто хора, навсякъде е тъмно. Ето. Я бисквитка. I see you. Yo, what the fuck? Hey, yo, what the fuck? What the fuck? This is Sabrina. Няма, ами го качва. Ай, на криеница. Ама само че аз съм се скачил, къде има светло. Ето го. Хора, ето го, това е Митко. И сега Митко, кой ще се крие и кой ще търси? Аз се търся сега. Не, аз се крия. Окей. Идвай да броиш до 200. Как до 200? Това е много време. Добре, 160. 160, what the fuck? Аз другите броим до 20, до 30. А не, тук на верито стаята. Там къде е верито. Окей. Хора, сега отиваме да броим до 160. И като преброя, ще се върна. Така, хора, ето готов съм. И сега започваме да търсим. Съжалявам. Така, ще бъдем тихи. Има някой долу, нека да видим. Тате ли? Тате, здравей! Да, кажи. Снимам видео. Защо видео снимаш, брате? Еми как играм криеница с Митко? Играете ли на криеница? Чух някакво търкане и си помислих, че това е Митко и реших да дойда да проверя, обаче се оказа, че не е. Жалко. Така. Хора, ще трябва да проверим всяко кътче. Така ли? Всяко кътче ще трябва да проверим. Окей, няма. Машината загазне, хладилникът. Сега тук изключвам светлината. Хора, между другото, трябва да проверим и дали има нещо разместено. Защото ако разберем, че има нещо разместено, значи, че нашата плячка е... Тоест, това означава, че е седа. Тук отново светкаме фенерчето. Тук няма разместено. Както виждате, тук е празно, все още не е обзаведено. Тази къща е само на 1 година. Така че нормално е тук. Това е капакът за тавана. Нека да видим тук дали има нещо. Има легло с балони, контакт. Оле, хора, вижте. Вижте каква готина гледка. Вижте. Ще направя снимка. Отново стъкаме лампите. Нека да проверим и ето тук.
Не се знае какво ще има. Кабел за интернет. Контакт. Тоест това е разгонителът за утре. Ето го вътре. Нека да отгледаме всяко кътче. Малка спалничка, телевизор, 2 стола. Чакайте, не е само това. Тук няма го митко. Казваме си окей, трябва да спалня и оставяме на мига. Тук. Да се премества място, значи втория етаж отпада. Тръгваме към долния етаж и трябва да видим дали има затворена или отворена врата. Ако чуете или видите, че някой се мести, пишете в коментарите къде. В моята стая да видим да не е. И няма го хора. Опа. Хора, искам и се кучетата да можеха да казват откъде ще чуят този звук, обаче не могат. Така, значи, се проверям тук в пералното. Не е. Значи, отиваме в етаж 0. От тук някъде ще чуя този звук. Къде видим тук има нещо под стълбите. И Опа, виж какво сме намерили. Ето го и Митко. Куки, знаеш, през цялото време криех по старите витомати. Няма и ще се скрие, че викам, че има нула етаж и ще се скрие там. И това тъй пъти ще свирна и ти дойде. Човек, искаш да кажеш, че ти през цялото време си инфинтирал? Да, аз навях само за теб, като се обърнеш, това качулката и скрите дълното. Оказва се, че Митко накрая го намерихме. Аз винаги съм се опитвал да финтирам някой, обаче не се сега ти се получава. криеш и снимаш. Така, хора. Стоп. Сега се крия къде ще боиш. Ето към. Чакайте, айде до 160, колкото аз борях. Добре, да кажеш се. Куки, само да ти кажа, че си като беше тук, аз бях точно през цялото време. Ето къде така. Ето тук клекнал така, с качулката и се смях. Ето тук точно. Ще спуках от смях като магаре. После от тук се преместих тук и се свих като магаре. И няколко пъти е така дзъннах на китарата и ти да ме чу. Точно там ти е хваната и после да те следа и се смях. Да. Еви хора, хайде сега го втори. Митко брои, къде броиш, Мите? Тук е на дивана. Окей. 1, 2,